Започваме. Аз започвам първи. За уважаемите зрители, важна новина. Открихме нулевия пациент с коронавирусът в България. Здравейте, господин коронавирус. Кажи здравей. Здравейте. Сега, след малко ще станете свидетели на живо как ще убием нулевия пациент с коронавирусът. Съгласен ли сте? Да. Така. Искам да попитам господин коронавирус, така нека да видят хубаво, уважаемите зрители, все пак много хора се интересуват в България какво представлява нулевият пациент, виждате го сега, момент. Костваше ли много усилия да го откриеме? Как ми открихме, кажете? Стой! Стой, господин коронавирус, ще ме заразите, след малко ще го убием и коронавируса. Кажете на уважаемите зрители, как ви открихме? Къде бяхте? Ами... Къде се бяхте скрили, кажете? Ами... По-силно? По-домовете. По-домовете. Сега, искам да ви попитам следното нещо. Ще отговаряте ли? Да. Ще казвате ли истината? Да. Така. Чувам, да, че има много коронавируси в България. Да. Вярно ли е? Да, те са ментета, как е вярно? Вие сте истинския корон. Не, България е много малко. Така. Вие сте Стой! Вие сте оригиналният коронавирус, нали? Да го убием на живо предлагаме. Така. Вземай чашата пред мене. Вземай чашата да убием коронавируса. Вземай чашата, коронавирус. Здравей. Не бързайте. Сега на живо искам да пожелаеш нещо. На какво трябва да направи момент, коронавирус? Какво трябва да направи целият български народ? Да пиде една ръкинка. По-силно кажете. Една ръкинка. И да убий коронавируса. Да. На кого казваш на здраве, питам? Да, цяла България. Повторете, господин коронавирус. Цяла България. А кого пропускате? Мона. Освен на кого не пожелавате на здраве, не ви разбрах? На цяла България. А кой не искаш да поздравиш? Кой? Пи ракията сега и умирай на живо. Давай. Чакай, пи ракията, бе, коронавирус. Пини ракията, момент. Пини да умреш на живо. Това е много труден, много сложен коронавирус. Кой го разбирам? Пини чашата в момента. Виждате ли колко трудно се убива коронавирус? Стой! Стой, ще заразиш хората. Пини чашата. Пини на екс. Верете, да, уважаеми зрители, успяхме да убедим нулевия пациент да изпие още малко. Още малко да са сигурни гражданите, че е убит нулевия пациент. Момент. Умирате ли вече? Да. Още една чаша и всичко ще бъде решен проблема в България. Изпи чашата, коронавирус. Изпи чашата. Виждате ли, не се убива. Изпи чашата. Изпи чашата, ме, коронавирус. Сега, бе. Изпи чашата да умира коронавируса. За уважаемите зрители, имаме проблем. Все още не можем на живо да убием коронавируса. Още една чаша на екс. И е мъртъв коронавируса. Опорит коронавирус. Последно. След малко. Изпи. Коживо ще рис. Нищо няма да вечеря, ми умирай. По-живо. Вземай чашата. Гледайте на живо как се убива коронавирус. Той коронавирус се разтанцува в момента. Значи още не е мъртъв. На екс. И ставате свидетели за убиването на коронавирус. Пи, пи, не ми казвай на здраве да умираш по-бързо. Ето, падай сега. Коронавирус не се убива лесно. Уважаеми зрители, умирай, де! Умирам. Умирай! Маш кога?
Опа, още малко. Падай! Падай, бе! Падай, умирай! Падай! Хубаво, падай! Умрял си вече! Уважаеми зрители! Край! Край! Падна! Мъртъв си!